Опа, наци, къде се телепортахме, елате? В известния байк парк в Леоганг. В Канада. Да, забравих, че сме в Уйсуър. Направихме едно спускане на някакво фрирайд трасе там. Вижте новата маска. Какво ще кажеш за трасето? Хареса ли се? Много е удобно. Много чил. Много яко трасе. По-късно може да видите и кадри от World Cup-а, ако въобще оцелеем до там. На Стевко световната му мечта е да пусне World Cup-а. Какво нещо да кажете? Аз моля да питам нещо, господин Зунев. Не може да... Аре, искам да питам нещо. То Комишъл не беше ли степен? Не е цепен. Не е ли цепен на 3 места? След като се взриви в дървото, по-скоро правима може да е пукне от някъде, отколкото Комишъл. Да знаете, толкова Комишъл е цепен. И аз така си мисля, ама... С него стана световен шампион. Чакай, ето тук е цепата, да знаете хора. Емири Пиерон с това колело. Има така... Цепено е, да знаете. Ако се продава, не го купувайте, да знаете. Цепено е на 3 места. 4 сигурно. Сега беше петото на един трапец. Айде. Какво става, хора? Тук сме зад байк чак. Господин Колев. Айде, маняци, сега правим трето спускане и първо спускане на тази пътека. Тъй, че ще е по-бавничко, сигурно. Айде, маняци. Оле, някакво дропче на сляпо. Мале, да знаете, всичко го караме на сляпо. Затова няма да е толкова бързо. Опа, някакъв джъмп има тук, че я спрем. Ето тук отставим да го огледаме. Между другото, колелото ми стана най-тихото на света благодарение на Иво Стаматов. Поздрави! Така, сега ще дропваме. Айде. Айде. Оле, някакви дънери има тук. И така, дами и господа, сега ще мятаме дропчетата. Доколкото спомням от миналата година, не са кой знае какво, но сега ще видим. Хайде да заварим. Първия добре, втория добре, как третия. Тук обаче... Мале... Майко, как пързала! Добре, не завивайте на корени, каквото и да става. Мале! Малко е хлъзгавичко. Тук в Леоганг. Но се минава. Нека видим тези виражчета.
малко и от тук. Малко летежи. Оле, уморихме се, вате. Здравейте хора, включвам се тук от кабинката в Леоганг. Сам съм, защото те двамата се качиха в кабинка, бе не му оставиха сам. Лоши хора, лошо направиха. Тук байк парка много добре, бия етия сендъра много добре, аз съм заподпрял на него. Тук кабинките са ужасни, защото няма място да пръднеш в тях. Ей, тук залеко се вижда, ако не се вижда. Та ще се включим, вече горе сега, май ще караме не знам кога, айде. Сега ще пуснем Flying Gangsta с тези маниачета тук. Метеорологичните условия в Леоганг не са много добри. И ние сме малко с гуми за сухичко, но пък тук е дъждец. Вижте ми новите ръкавички на Фокс. Аре бе! Хайде! Сега ще летим заедно по Flying Gangsta. Малече духа. Малко ме мързи да въртя. Ама не знам. Здравейте хора, включваме се с Алекс Колев, може би за последно, може и за предпоследно пускане. Безаварийно. Сега ще пускаме фрирайда. Ще пускаме фрирайд търсето са супер големи и много скокове. Ето ти ги тук феновете. Ай. И сега тук още в началото има един много мазен дроп. Оле, майко! Майко!
Чакай. Работи ли работи? Направо продължаваме. Чай, да отдъхна само секунда. Какво ще кажеш? Как е трасето? Трасето е перфектно. Малко на 2-3 кейса. Няма толкова. Само показвам природа. Природа. Сега ще пускам и ход И чотко. най-бързото колело тук. Ето. Айде. Каменен проб. Майчко, как се ти? Very good. Можно сам? Сигурен? Давай. Видях, че нещо удари земята. Ама какво беше? Внимавай. Алекс Колев, а сега ще ходим на ето тези триколки. Отново да го бия. Това е на трето място!